Thank you.
Е, решителност. Втората част е сицилиана. Третата част е грабен. И четвъртата тре аниме. Много живо. Thank you.
Казал съм щастлив да присъствам на едно такова събитие, което по най-достоен начин отбелязва паметта на нашия голям музикант, педагог, изпълнител, професор Яло Суражан. И много се радвам, искам да поздравя преди всичко професор Станков, който стана инициатор на това събитие, който стана инициатор на тази проява, която ще остане в историята на нашето цивилно общество. Моето впечатление е наистина това, че колегите ми свириха много, много добре, особено професор Станков. Много съм възхитена от това изпълнение и много ме вдъхнови, тъй като я съм цигуларка и мисля да последвам техния пример. И много се радвам наистина, че присъствах на това прекрасно събитие. Концертът беше безкрайно интересен и като изпълнение, и като музика. Беше голямо настроение в него, да ставим и наистина голямо удоволствие да го чуем. Още повече, че един от синовете ми се беше много интересен. Моето впечатление е, че първо самото произведение беше много интересно и беше изпълнено наистина както трябва, защото е това за най-характерно от самото произведение и наистина беше на максимално високо ниво, както винаги. И така, но мисля, че цялото публика остава много впечатлено и много добро.